Село Старо Железаре ни посреща напечено от жегата. В центъра до кметството заварваме неколцина мъже от местната лайкочка, които бистрят политиката и съвременните туристически тенденции. Посрещат художника Венци Пирянков вече като свой, защото благодарение на него и полската му съпруга Катаржина, село Старо Железаре стана национална атракция и първото българско село, чието довари почти изцяло вече са изписани с стен на живопис. Като дете съм идвал поради проста причина, че това е къща на дядо ми и на баба ми, което е наследих, баща ми е приписа и така решихме да я възобновим, да я реставрираме и да започнем да се занимаваме с изкуство. Значи, де-факто да продължим да се занимаваме с изкуство, но на терен Старо Железаре. Като концепция, като замисъл, като арт-идея си абсолютно наша. От друга гледна точка, вече нали, местните хора, те си напровокират поради проста причина, че просто са много атрактивни, мили, симпатични, живописни, добър материал за създаване на изкуство, за боравене с изкуство. Така че нещата се допълниха. Миналото лято Венци и жена му започнали да рисуват по стените на къщите портрети на влиятелни личности редом до тези на местните хора. Това лято арт-идеята вече е прераснала в фестивал. Пирянкови този път са довели от Полша и своите ученици, с които продължили да рисуват по доварите местните хора, редом са световни и наши известни личности. To jest nasz pierwszy raz w Staro Żelezare. No na pewno to jest bardzo ciekawe, bo jakby wywiązuje się z tej techniki takiego malowania prostego na płótnie. Ja będę studiowała architekturę na Uniwersytecie Artystycznym w Poznaniu. A ja design w Holandii na Uniwersytecie Minerva. Tak, udało nam się. Tutaj ludzie są bardzo życzliwi, bardzo widać taką chęć porozmawiania z nami, mówią do nas, no niestety my nie rozumiemy, ale mimo tego tam jakieś pojedyncze słówka możemy się porozumieć. No i są bardzo mili, przynoszą nam wiele prezentów. Czy wy naraz namalowałyście stoiczką? Da. Czy wiecie kto to? To jest najsłynniejszy piłkarz bułgarski. Венци, той води жена му по лекина тук и му каза и да маслима, и където иска, и когато иска, и където иска. Но знаеш, че приликата е едно към едно. Ами да, знам. А защо пожела до тебе да е Марлон Брандо, кръстника? Защото ми хареса като актьор и хареса ми даже и също Октопод, като Корадо Катани, дето му викат Микели Пълчино. Ага, това да си по-мафиотски като тебе. Да. Ама и ти малко приличаш да ти кажа на мафиоти. Не, няма нищо такова. На кръстника гледал ли си? Не. Прякора ме е Янко Дъгест. Насадих си творчето и с това страна. Трябва ми е на частно така на работа, едно друго. Да, да. Тръсват ма хората в селото, няма проблеми. Ти да, так, так, е сега в момента, сега заминавам на работа. Мали ден и журналиста ме питат, за какво се слима, вика 100 човек, викам. Ами така, и викам журналистката, вика, за кой вика с друг, вика, не можеш ли с някой друг, викам Стоичков, освен Стоичков, викам с премиера, за кой вика с премиера? Ами да му кажа, викам, че викам да ни обръща внимание, викам само на големите градове, да обърне малко внимание на селата. По-красиво стана селото, културния дом го правиха, рисунките идват, други хора гледат, правят чинат, слимат, едно, по-друго сега не е, оживено, така не е, малко на малко се промени селото. Начало някои бяха много дистанцирани, някои бяха отворени, а сега вече имаме много пашки за следващи рисунки. Аз съм прав, че даже поръчки имате. Живот и здраве, ако решим тези всички поръчки да ги изпълним, това тук 10 години не може да излезем от селото. Проначалната реакция на хората съвсем нормално, че беше за тях очудващо странно и дори така, нали, отблъскващо в началото, защото това е абсолютно дива идея, да дойдеш да маеш по стените, да шариш. Не е свързано нито с... Да. Едни от първите въпроси бяха, след като вече, нали, се причупиха първите ледове, сега защо не е цветно, сега защо няма хора, играещи хоро, защо няма икони, защо няма нещо от тия по-така стандартните идеи, които се появяват
Защо? Кажи. Защо така ни хареса? Такава беше идеята. Не се знае винаги точно защо. Просто така интуитивно решихме, че... Интуитивно и все пак си има някакъв канон, има си някаква идея, има си някаква така, нали, градивна създателна мисъл, която е свързана с контекстуалното значение на съвременното изкуство. И вкараме ли сега много детайл, вкараме ли много цвят и те всички, нали, декоративни истории, то става кич. После, точно, нали, така. Става един обикновен кич. Това променя вече, променя контекста, функциониране на цялото село като дори обществена социална единица. От едно обикновено полско село става, без да променим функцията съществуването на хората и функцията на селото, нали, като селище, в един момент появява се нещо като допълнителна символична ценност. Продължава селото да си функционира както си е функционирало и досега, но в същото време изведнъж съвсем случайно става и произведение на изкуство. След няколко години това ще стане вече, може би, като архив с черно-бели снимки. Решихме да снимаме при Бижит Бардо, аз с магари, тя с кон. А защо до нея? Що бриджи? Еми, защото и тя обича животните като мен. Целият живот ми е преминал в животни. Била съм креварка 30 години. И обичам животните. Държа си магарите с години. Как съм човек станала, 3 магарите, 4 съм сменила. Без магари не мога. Имам и гълъбчета, кокошчици, прасенца. Не е гледала животни, не. Не вярвам тя да гледа животни. Тя е актриса, жена. Разправя се с филмови, с такива работи. Коне е временна работа, само колко за снимка. Викам, нарисувайте стената, да се оживи селото и все пак, който мини като такова да гледа, защо пък не. Прилича на една голяма галерия на открито. Разбира се. И децата да са щастливи, че имат работа, занимавка. И ние, като излезеш от къщи, като погледнеш, все едно, че е живо селото. Малко хора сме. Повечето са пустеещи къщи. Много народ измря, много хора. Малко сме. Тука няма никой, тука няма никой, тука няма никой. Там само на лятото има. Тука има трима човека. Там има, там доведат от време на време. Млади хора няма, почти няма. И деца няма, детската градина ще ни затворят. По 4-5 деца ходят на градина и няма работа за младите хора. Казах цар Борис, защото цар Борис е бил хубав човек за мен. Защото жените му казвали, Борис е много бил черен хляба на времето, когато е бил цар. Обаче човек е казал, ящи черен хляб, да не носите черни кръпи. Защото ако ги прати, нали, знаеш, във войната, и ще ги избият, а още по-лошо остава. Та затова сега просто исках, че, нали, слушал съм за него, иначе аз съм къде по-малък от него. Обаче затова ми беше по-приятно, сега искам да бъде той при мен, тук, нали, да се снимаме заедно с него. Хората са доволни, цялото село, като гледаш, минаваш, просто гледаш цялото село по стени, едно друго, по-приятна работа, а? Е, това е. Катържина и Венцислав Пирянкови имат собствена галерия в Познан, но от няколко години са превърнали наследствената къща на Венци в България в арт-център, който изследва срещата между съвременното изкуство и селските традиции. За трета година те посвещават своите лета на съживяването на Старо Железаре с артистични средства. В Старо Железаре, особено те стари тракийски селища, нали, които са възобновени, възродени и изградени де-факто по времето на зрелия социализъм, са невероятни, но доколкото разбрах като традиция, архитектурна традиция, това са някакви много стари форми на строителство архитектурно,
в смисъл такъв големи, високи довари, почти няма прозорци, които гледат навънка. Всичко е вътрешен двор и това е имало защитна функция срещу набезници от всякакъв род. И този вид архитектура се запазва и до ден днешен, а в същото време, бидайки по улиците, разхождайки се по улиците и с селото, се почувствахме като в едно абсолютно модерно, съвременно арт пространство. Абсолютен каньон, лабиринт от празни бели довари. Еми, какво да правиш, освен да рисуваш? Днес жителите на Старо Железаре чакат ред при Пирянкови, за да бъдат изографисени стените им. И имат самочувствието на хора, които живеят в село Уникат. В Старо Железаре се надяват още, че ще бъдат признати от ЮНЕСКО за паметник на културата, тъй като това е единственото село на Балканите, в което по стените и по оградите могат да се видят световни личности редом до обикновените хора.